Здравейте, казвам се Ана Мария и се занимавам с музика от 3-годишна възраст. Уча в Музикалната академия оперно пеене и флейта и сега ще завършвам. Моето призвание е музиката, защото тя ми дава един свят, в който не всеки може да влезе, не всеки може да го опознае, не всеки може да разбере колко е хубав, колко наистина е прекрасен и е съвсем нещо различно от реалността. Пяла съм в детския радиохор 11 години с академик Христо Недялков, Бог да го прости. Там бяха, може би, едни от най-хубавите ми години, защото ние ходихме на Кранево всяка година на творческа подготовка, не на море. И всъщност много се забавлявахме, защото бяхме много деца заедно. С най-близките си приятелки бяхме в една стая и сме правили какви ли не неща, които, нали, по принцип не трябва да се правят. По принцип дечица трябваше да сме си в леглата, но се е случвало от време на време така да ходим някъде, където по принцип не трябва да отидем, да кажем в центъра, да прескачаме огради. Нали, това не трябва по принцип да се знае, но... Другото ми призвание, между другото, е нещо, което наистина много съм искала да направя и да уча, е актьорско майсторство. Много ми харесва самото актьорско майсторство. Даже като бях малка, си спомням, че пред огледалото играех някакви роли, запомнях някакви филми и просто ги пресъздавах пред огледалото. Обаче наистина, като си пред камерата малко, някакси нещата не ти идват толкова. Какво обичам? Свободното си време, освен че трябва да свиря страшно много, което е удоволствие, не е работа. Много обичам да спортувам, много обичам да се виждам с моите най-близки приятели. Много обичам рок-музиката, между другото. Закърмена съм с Beatles и така. В момента гледам Game of Thrones. Всички сме много зарибени по този сериал, но честно казано е много добър. И книгите са много хубави, естествено. Първо по-хубаво да прочетеш книгата и след това да гледаш филма. Иначе, да, харесвам Форест Гъмп, харесвам много филми, като се замисля. Обичам даже и тези анимационните. Последно гледах на кино Миньоните и страшно много се смях. Бях много щастлива, че го гледам. Така. Мечта ми е да уча някъде в чужбина, да живея в чужбина, да пея на някоя оперна сцена. Няма значение къде, някъде, където наистина ще оценят моя талант, защото, за съжаление, тук в България това не се случва много често. Това беше всичко от мен. Надявам се да съм ви впечатлила с моето свирене, с това, което ви разказах за себе си и довиждане!